Леч, отново сме заедно и днес ще поиграем малко Майнкрафт. Първият епизод на нашето оцеляване, заедно с моя приятел Стефчо, който сега е до мен. За жалост вие не можете да го видите, за което съжалявам, просто не ми работи предната камера вече. И предавам телефона и започваме. Първо и най-важно, ни трябва дърво. Без дърво не можете нищо да направите в Майнкрафт. Защото от дърво се прави крафтинг тейбъл, кирка, Лопата, всичко меч. ви хрумва. Сега ние трябва да щупим дървото. Очевидно. Ето, врата, чест, легло. Да. Всички най-важни неща се правят с кирка. Аз с кирка друг път. Извинявайте се. С крафтинг тейбъл. И с крафтинг тейбъл се правят много неща. Брони, мечове, кирки, лопати, брадви и всичко. Сега ние трябва да намерим село. Някъде. Тук има пиле, което не ни върши работа. Но все пак ще го удара. И намерихме село. Ей! Значи играта ни обича, Да, за сега. а не ни мрази. И тъкмо на време дойдоха овце. Има овце. Първо да си направя меч, да ми е по-лесно да не ги гона с часове. Така, дървен меч. Сега. И сега, тази овца, как така ми даде сива вълна? Зрители, вие нали видяхте, че тя беше бяла? Това пак ли ще... Да си във вълна. Да. Добре. Бък. Добре, вече си имаме... Боби каза да го слагам да се зарежда. Защото имам малко батерия, няма да 28%. Готово, сложихме го да се зарежда. Сега ще направим легло, което е най-важното нещо. Защото ви е като спаунпойнт. Като умрете, се съживявате до него. Ако ходите далече от къщата и ако умрете, няма нужда да я търсите. Сега отиваме в Ако селото. естествено имате легло. Един селянин скача по покривите. Супер! Той винаги се прави на Спайдърмен. Значи винаги има вилиджър, който да се прави на Спайдърмен, Супермен, всички менове, които ви хрумват. Батман и всичко. Айрон Мен и така нататък. Ще отнеме 20 години, за да ги изборим всичките. Iron Man, Spider-Man, бла-бла-бла-бла-бла. Сега взимаме тези моркови. Какво? И имаме 16 моркова. Предостатъчно. Да. Сега ще се заселим в някоя къща. Но коя? Казват ми да си направим къща, ама на мен ме мрази. Първо ще си ограбим няколко къщички, като най-големите бандити на света, и после ще си построим. Да, ще взема на този човек, съседа ми, ще му взема дървото. Ще взема на съседа дървото и ще му остава един прозорец. И врата. Да. И сигурно надпис, на който пише "Сори мотори". Сори, ама не. Взимам ти дървото и не ми пука. И му правиш табела, на която пише I hate you. I hate you, man. Едно мразите. Мразя те, момче. Чай бе, може това да е момиче. Ох, паднах. Добре, тогава ще напишеш I hate you, man, наклонена черта, girl. Да.
Ма под тогава сигурно ще се окаже, че е дете, което няма пол. Си имаме дървото, всичкото. Вау! Сега ние продължаваме да взимаме това дърво. Взимаме му къщата. Взимаме я назаем. Когато станем богати, ще му остава един айрон. И перфектно имаме факли вече. От тази лампа. Супер. Супер! Имаме си факли. Имаме 4 факли. А от къщата му остана ли нещо? Има още. Колко? 2 блока? Не, има повече. И не са 3. Значи са 4. Не са и 4, повече са. 5? Не, повече. Повече са от 7 и 8 и 9 и 10 и 11 и 12. 13? Не, повече. От колко? Повече от 200. 201? Да. Не знам. Да ги броя. Тази врата ми пречи, ще му взема вратата. Ще му стават 2 прозореца. Гений! Everybody would have flap. Взимаме дървата, местим му къщата в пещера. Взимаме му къщата и брадвата ми ще се щупи. Да. Чакай малко, искам да пробвам нещо. Трябва ми един вилиджър. Ти, момче. Ти. Не, върни се. Не, момче. Или момиче, или каквото там си. Човек, забрави. Има ли някой тук? Има. Ей. Значи искам да направя това. Пляскам те, дуда. Пляскам те, жал ми е за теб. Пляскам те, дуда. Пляскам те и през нощта. Пляскам те, дуда. Пляскам те, жал ми е за теб. Добре, свърших. Всичко се записва. От време на време аз ще поглеждам дали всичко се записва. Ако ви е харесала песента, която си измислих, пишете хаштаг. Лайк песен. Да. Пляскам те, дуда. Пляскам те, жал ми е за теб. Днес, тази нощ, ще спъва на някой къщата. Като престъпник. Да. Пляскам те, дуда. Ох! Не... Ще изпея песента върху тебе, господинчо. Така, отиде на крафтинг тейбъла. Спинкаме. Добре. Пляскам те, дуда. Брадвата ми се щупи. Супер! Взех книгите. Бягам. Не, това ще ми е къщата вече. Да. Имам си къща за престой, докато си строя моята къща. Има още дърво там, което не съм взел. Как не те е срам? Значи, как да ми е къщата? Така. Но стана голяма. Да, знам. Ще стигнат ли блоковете?
Да, много ясно, че ще ми стигна с блоковете. Така, така. Нещо е грешно. Защо? Да, е тук, виж. Тук имаш, там, тук нямаш. А, Видя ли кое? да. Значи трябва да сложа тук. Так. Не. Абе, Значи, за да се получи правилно, слагам това тук. и тук пак е същото. Ма не, тук трябва да е така, защото иначе на кладенеца ще трябва да ползваме и част от кладенеца. Хм. Е така, като вилиджерите. Хм. Хм. М-м. Хокобама! Не се пее така, Боби. Аз я знам оригиналната, която аз си измислих. И Не се... какво пея? Пляскам, пляскам, пляскам те, дуда, дуда. Сега ти ме пляскаш в мен. Нямаш доказателство, че съм го пял. Ще те слушам внимателно. Чай хората да го чуят. На, сега си мълчиш. Чухте ли го? Не? Не. Напускам. Край. Край, край, край. И изглежда моят приятел ще се хвърли през прозореца. Не. Край. Чао. Съвсем скоро ще видите нашето продължение. Продължаваме да строим. Върнах се. Ще видите как се прави фурна. Печка, всичко. Упс, не трябваше да слагам та. Да, ще минавам през... Да, така. През едно блокче. Че трябва да станеш мишка. Той има такъв мод, където можеш да ставаш на неща. Да. Можем да си го изтеглим. Ама версията не е точна. Откъде знаеш? Защото трябва да е 1.1.0. Ако вие... С най-старата версия. Да. Ако вие зрители имате точно тази версия, можете да си го изтеглите от Minecraft Pocket Edition Master. Накратко МКП Master. Да. Който може да се изтегли от Google Play или UpToIt. Там в мод трябва да напишете Animal Morph. Skins Не, Morph нещо. или Animal Skins. За всичко. И по принцип би трябвало да ви излезе. Не е така, Боби. Да видим скоро ще има ли готова фурна. Не, сега правя модерното легло. Ще видите как изглежда най-готиното модерно легло на света. И където спа на пръст. Упс, не е така. Боби сигурно ще направи отделен клип, където пееме песента. За пляскам, пляскам, пляскам те, дуда. Ще направиш ли? Може би. Нека си помисля. Не. Добре, да ще помисля отново. Може би. Ако искате клип, ударете по един лайк и напишете... Коментарите. Да, какво? Хаштаг клип песен.
Хаштаг песен. Тега да е по-кратко. Хаштаг песен. Къде ми е леглото? Ако съберем повече от 15 хаштаг песен, тогава ще има хаштаг песен и ще има клип за тази песен. За пляскам. Сега взимам леглото тук. Я морков. Морков полезен. Полезен за зайци. Аз съм зайк. Да си изтеглил мода. Откъде па знаеш, че не съм зайк в момента? Може би съм. Си скина. Не, благодаря. Аз не съм зайк. Какво си чул па ти? Каза, аз не съм зайк. Откъде па знаеш? Чух. Откъде па знаеш? Чух. Откъде па си чул? Може и във видеото да го има. Не сте чули нищо. Всичките чуха, как каза, не сте чули нищо. Не сте чули нищо, ви казвам! Всичките чуха. Не. Напротив. А сега чуваш ли ме? Да, определено. Чупа житото, чупа. Те ще се посадат ново. Миду. Ах, не мога да стъпа, не мога да скачам. Оф, на къде хода? Добре, ще търсим айран след малко. След като вземем всичкото жито на вилиджерите. На силяците. Те са по-бедни от нас. Ние имаме жито, което откраднахме от тях. Значи всъщност те са по-богати от нас. Не, ние сме по-богати, имаме хубава къща, а те имат цяло се... Добре. Прецака ли се сам? Да, ние сме много бедни. Ние сме бедна държава. Ние сме... За какво ти е това? Като ми трябва хляб, а сега не ми трябва. Аз мислих за да го подпалиш. Да, бе, точно ще си подпаля... Цялата къща. Да. Ще си подпаля цялата къща, айде. Ще оцелее леглото. Ще цели. И честовете. Абе как? И фърнанс. Абе как? Ще оцелея. Аз нямам фърнес, бе, аз нямам и кобълстон, път ти викаш фърнес. Аз даже нямам и кирка. Ето, готово имаме кирка. Готово. Дървена кирка. Да отидем да оберем шипка. Да, сега ни трябва малко къбълстон, за да си направим фурна и после отиваме за айрон. Да. И си пеем. Пляскам те. Дуда. Пляскам те. Да. Това Боби си легна тук. Ще взема всичките им стълби. После. И ще правиш вратажа къща? Не. В другия епизод ще си направя. А имаш ли модерно легло? Имам си, бе. Как да нямам? Аз имам всичко. Сам диаманти нямам. И айран нямам. Още нямаш фурна. Аз нямам и въглени. Става нощ. Ужас. Трябва да се скрия. Пазете се, вилиджари. Трябва да мина. Бягай към вкъщи. Нямам врата даже. Ужас. Трябва ми вратата. И трябва да я сложа на мястото й. Зомби! Да, много са. Не ми харесва. Оле-ле. Има и едно с голден броня. Ужас. Бързо в къщата, бе! Не мога! Те са точно там. Къде ти е къщурката? Да я знам. Някъде тук. Аре, бе, колко зомбита има на този свят? Много! Дай ми голден броня. Няма ти я даде. Къде па знаеш? Може па да ми я даде. Няма. Не ми я даде. Айде, Добре. да спиш. Не ми отивам! Не мога да отида. Това покукли е твоята къща, бе. Да!
бе! Малко му се прецаква телефона, скъпи зрители. Твоята. Ако играе. Ти? Да. Да, аз си лежат там. Затова зрителите чуват по-силно твоя глас. Колко съм далеч, аз даже не почти не се чува. Повярвай да спива. Сега ще тръгнем на дълга експедиция за Айран. О, мързи ме. Тръгваме на дълга експедиция за Айран. Ти отивай, ръцете ми се измориха. Ще го кажа, както казах и преди, ще го кажа и сега. Не дей. Ако зрителите не са чули. Аз не играя Survival. Има 2 скелета точно там. 3 минута. Виж! Погледни! Вижте ги! Гаджета! Тогава ги уби. Как? Нямам лък. Имам... Ги с меч. Да, бе, точно ще се приближа достатъчно да ги убия. Да. Те са двама! Ще ги заобиколиш. Те ще ме гръмнат. Ще ги нападнеш в гръб. Да, бе. И те ще ме видят пак. Ето, нацелиха ме. Колко цели удариха? 1. Така че, хайде, чао. Довиждане. Търсим друга мина. Не, те бяха във фермата. А, добре. Хайде, подскачай, бе. Но том! Нямам факли, май. Имам 4. Яко. И искам, приятели, този клип ще завърши или когато стане твърде дълъг, или когато си направим цялата броня от Айран. О, добре, значи ще бъдем на дълга експедиция или пътешествие, едно от 3. Подскачам, обичам. Паразета е. Тук е толкова. Намери ли нещо? Не, нищо не мога. Намерих мина. Най-сетне. Това ми е познато от някъде. Боби, помниш ли, където тук умрях? Да, на пробното играхме в същия свят и там се получи, че точно в тази мина моя приятел умря, когато тръгна към по този тунел. Нямам факли. Направи си! Нямам въглен. Намери си! Къде? Пляскам. Сега влизаме навътре. Не, чакай. Да видя дали ще... Не, нищо не стана. Влизаме по-навътре, за да намерим зомбита. Ето ги! Има ти дърво и каменна лопатка даже. Ай, сега ще умрете. Айде, чао. Айде и ти, дай ми лопатата си. Предай ми тази гадняр. Не ми даде... Не ми даде лопатата си. Никой не те харесва явно. Тук е много тъмно. Не ми харесва. Не, благодари. Не. Тогава тръгваме да си намерим въглени. Само да си взема факелите. Чакай, всъщност мога да го взема. Готово! Да. Имам по-дълга светлинка. И мога да взема и първата, защото не ми трябва. Защото има светлина тук. А ако стане нощ? Ще умра. Очевидно. Он, бон. Другия тунел, в този там. Където е капана. Айран! Къде бе? Току-що го подминах. Колец! Ей! Щастлива съм! Ти си свързана! Аз се плаша в момента да не дойде нещо да ме... И сега ние, скъпи приятели, шегуваме с Стефчо, че когато той се включи към нечи Wi-Fi, вместо да му покаже свързан, Тъмно е! към мрежата му показва свързана.
И затова Стефчо е свързана към мрежа. Да, съм свържена към мрежа. Към паяжинова мрежа. Да. Страх ме! Ау! Добре. Сега аз... Добре, всичко се заснема. Ако не се заснемаше, това ще да е пълен провал. Щяхме да снимаме клип наново. Ако даже не го беше снимал, защо чехме да говориме така? Стефчо щеше да ме убие. Да. Отново. Какво значи отново? Аз съм жив, значи не си ме убивал. Не ми пука. Представям си го. Добре, такима. Защо хода само напред? Не искам само напред, искам този красив. Айрън. Колко айрон има? 2? Откъде да знам? Не са 2. Колко Значи, трябват за цялата броня? 24. Сега ще си направя факели. Мисля, че... Айде де. Мисля, че 44 ще са ми достатъчно. Да. И ти колко колец намери? Много! Има още айрон над мен. Колко айрон имаме за сега? 5. Имаме... Ни само още 19. Ей! Аз мисля да ги съберем до край и тогава да си направим цялата броня наведнъж. Още много айрон, Боби! Ще бъде ли достатъчно 24? Да, ще е предостатъчно. Всъщност ще е точно. Ами тогава, скъпи приятели, клипа ще завърши след съвсем малко. Чай праси стена. Защо? Да се паза. Поне малко. Всичко може да прескочи едно блокче. Да бе, точно това е едно блокче. Виж, не е едно блокче, виж 2 са. Добре, ако дойде пещерен паяк или паяк. Ми ще ме убие. Ми да. Събра ли айрон? Не бе, чакай. Колко имаш? Копая го още, бе. Колко имаш? Копая го още. Колко имаш? Не знам. Провери. Още 5, значи имам 10. Още 5, значи имам 10. Нали ти трябва още 24? Ми да. Тук има още. И там има. Навсякъде има айрон. Това ми харесва много. Но аз не виждам колко айрон имаме. 11. 12, 13 и 18. 14. Имаме 14 айрон. Още 10 айрон. Виждам един тук. Това е мина хубава, тъй като има много айрон. И имаме 15 айрон само. Какво? Трябват ни само още 9. Милиона. Не, само 9. Да. Хиляди. В тази пещера, едва ли, скъпи приятели, ще има така наречените 9 хиляди. Защото ако наистина ни трябва 9 хиляди, Ау! това значи, че цялата броня е от 24 хиляди. Браво! Ще си направя мини база тук. Защо? Да си имам мини база. С печка, крафтинг тейбъл. И как ще я намираш? Самата мина. Тя е почти в началото. Не бе, самата мина как Да, ще я да. Да знам. Мога да направя много неща. Трябва ми. Боби се преби май. Не успях, но щях. Така. Защо тук има такова? Не ми трябва такова. Това такова ми трябва. Трябва ни още малко айрон. Колко Не. имаме за момента? 15. На мен ми трябва още 8 такова. Какво? Кобал. Да си направя печка. Готово! И вече... Защото трябва да изпечем айрона, за да си направим броня. Да. Слагаме... Не торч. Слагаме печката. Слагаме гориво. Гориво. Чакай, не толкова гориво. Толкова. Гориво. Сега ще си направим по-много броня. Когато всичко е изпечено. След 100 години. Айде да кажем 150. Сега съм гладен.
Много съм гладен. Ще си хапна морков. Морков. О, да, морков. 2 айрона готови. Остават ни само още 22. А трябва да намериш още 9 айрон. Да, знам. И сега отиваме на продължението на пътешествие за още 9 Айрон. Ужас. Само 9 айрон. Нищо повече. Никаква работа. Много лесно. Сигурно е пред очите ми. Не. Ако беше пред очите ми, това ще да е много тъпо. Хайде сега търсим айрон. Към тъмната част. Не. Сега си строим базата. Така. И вече, драги зрители, имаме честплейт. Броня си имаме. Чудесно. Имаме 2 айрон. Ще изчакаме още съвсем малко. Да видим колко айрон имаме. Аз вече си направих броня. Цялата ли? Не. Ами? Броня. Броня като броня. Трябва ни още колко айрон, за да я завършим цялата. Много. Ти успях да намериш още освен тия 9, Не. които оставаха. Тогава трябва да намерим. Добре. Да може да свърши клипа. Той вече е твърде дълъг. Отивам в тъмната част. Този път наистина. Добре, хора. Виждам айрона. Сега трябва внимателно да отидем, да го вземем. Така. Имаме още 3 айрон. Трябват ни още 5. Затова ще направим пауза, докато ги намерим. Пауза. На пауза съм. Що? За да спеста на хората търсенето на айрон. Сигурна си, че си на пауза? Да. Добре. Дал си му правилния бутон. Да, знам. Бах тунела. Добре. Намерих също и още 3. Имам си 3 айрон още. Значи трябват още 6 айрон. Да. Къде са? Намерих още колец. Колец не ни трябва. Да. И искаме айрон. Това е мястото, където умрях. Да, тук имаше, нали, много айрон. Да. И кол. И въглени. Чакай само да го осветна малко. Да, и Айрона. то ние подминахме 150. Виж, какво имаше от теб? Айрон. Щупил. Доде. Той има още много. 2. Чакай да го продължим клипа. Да. И...
На пауза сме, докато айрана се изпече. Почти се изпече и аз Чувам си... зомбита. Ми пука. Всичко ли е готово? Не. Трябва ми... Май имам достатъчно. Не, трябва ми... Още един! Поздравления. Верно ли? Да, готово. Чакай да продължа.